И теб. Какво стана? Беше Кери, тя го принуди да се стъпче дясно с тези буквуци. Ти си видял всичко това? Страхотно. Не беше. Кембенце. Не мога да хапна нищо след нощи. Кери има голям проблем. Накараме да ям, докато не припаднах. Не мога да допусна да стане отново. Ей, Гъмбъл, ще ми помогнеш да изрискам сандвича? Съжалявам, Кери. Не съм убеден, че искам да го повторя. Стола, не можеш да върнеш каквото си взел, Гъмбъл. Добре, но само за един Здравей, Гъмбъл! Махни се. Нали така? Да, но хрумна една идея. На Кери хареса да влиза вътре в теб. Трябва да те направим неприятен отвътре. Как точно? Като изпиеш това. Та-та-да! Зеленясалата вода от аквариума и потната лента от главата на Чубаев. Дето поръснах с върхута на госпожа Примак, гащи носени 15 дни. Какво? Откъде ще ги... Освен това, ще го газирам. Отвратително е. Но е срещу духове. Край. Хайде, Гъмбъл, изпи всичко. Още малко остана. Сега затвори очи и отвори уста. Идва десертът. Толкова вкусно. Хей, Лесли! Харесва ми костюмът ти, Бобът. Хей, Съфи, хубав ли е горещия чоколад? Хей, Гъмбъл. О, каква воня. Вярно. Страхотна е, нали? Харесва ми. Кери се на живи мъртви. От нея. Огъдня. Хей, сине, какво има? Какво се прави, когато някой те моли за нещо, а ти не искаш да го направиш? Хората непрекъснато ме молят за разни работи, но да си ме виждал да върша нещо. Не точно. Именно. Сине, време е да те науча как да се измъкваш. Да се измъквам? Позволи да ти демонстрирам. Сега ме помоли за нещо. Добре. Кажи как да попеча на Кери да използва дялото ми. Ами, с удоволствие, но трябва да отида до кухнята и да извадя рулото, което се пече във фурната. Край на урока! Ами, с удоволствие, Кери, но трябва да отида и да извадя рулото си. Твоето руло? Да, остави го в шкафа си. Ето в този шкаф ли? Не, в спортния шкаф. Ти нямаш такъв шкаф. Да, ами, защото той е на спорт. Кой е спорт? Той е мой лекар. Тоест, рулото ти е в шкафа на лекаря тук в училище? Да, ще си имаме празни штуки, все едно вземи тялото ми. Мамо, май съм качил няколко килца. О, не, това са бебешки плътни. Яла, вътре да си поговорим. О, може би си напълнял малко. Да, знам, заради Кери. Нямам представа как да я откажа. Върви и седни удобно, ще си поговорим. Добре, а опитвал ли си да кажеш не на Кери? Не? Защо аз не се сетих? Но когато го казваш, трябва да си твърд. Нека ти покажа. Ричард, би ли дошъл, моля те?